И какво са хора? Аз съм Петър БГ и днес... И днес ще отваряме честове в... Да, просто знаете коя е тази игра. Аз мисля да ви казвам. Почваме с планчета. Воу, holy boss. Това има огромен. Добре. О май fucking god! Най-накрая! Аз май имам така. О, не, лъкнат съм! Добре, най-накрая имаме още една нова карикатура. За първи път няма победа. Добре. Още една. То пък в клан честа ти дава нови карти, да. Всъщност не е чак толкова, ама... Имаме епик карта. Добре, хора, анлокнахме две нови карти. Добре. Очевидно, че използвам... Това ще го използвам. Ей тук. Взимам това. И мисля да го... скелетоните да ги използвам на мястото на... Да знам... лайтинга. Защото аз много не го ползвам него, ама... Добре, отваряме следващите кутии. Чакайте малко да усиля, ще може да не се чува нищо. Така, добре, голд отваряме, кнайтове има, спир, гоблини и последната му не по важност, да, гоблин хънт. Така, фри чест, голд, бомбър, гоблини, така нататък. Още един мога да отворя. Добре, 29. Два джема. И да. Та, нямаме повече такова. Мога да се реквестна някоя карта. Бум. Ета. Да. Да се надяваме, че все някога... What? Има нова карта. Ок. В смисъл, добавили са нови карти. Релизинг. След 4 дена излиза нова карта, да бе. Днес кой сме? 20. Който не знае, че на 24 вече може да се играе по двама, което е много яко. Нещо си. New Riot. Добре, сега ще видим New Riot. Choose your card. Battle begins. What? What is Bandit Draft Challenge? Wow. Добре. Това е интересно. Да правим на батъл. Един батъл. Добре. Штайн. Добре, пускам това. Минионите след малко. О, да, новата ми карта искам да се я пробвам с удоволствие. Тя зарежда доста. Това значи, че може да прави демидж. И то много. Да, бомбар! Добри! Факин. Той. Да, той е. Добре, пускаме една миниони тук. Една такива тук. 4 скелетона. Минионите правят ли някакъв демидж като иде той? Тенкс! Какво тенкс? Майко. Опс, грешка език. Джон! Добре, хора. Нямам пуснат да се занимават с това. Които правят, що горе демидж, да е много. По-скоро... Тъжни скелетон.
Една нова карта имаме. Което малко. Не съм такова карта. Трябва. Дъм. Штойнг. Майко, те ще ме се сипа. И сега разбира се, че няма да умрат от първия удар, да. Пусничка на армия. Умрете, бе! Умри. Той е ме уби толкова лесно. Наистина! Match over. Fuck you! Те са доста силни. О, някой ми даде бомб тауър. Я чайте да напишем нещо. Брат, искаш ли да ме камера? Добре, ще спра клипа за малко и ще пусна отново след като... Да, не приема. Добре, очевидно той дявол иска да играе, така че... Да поиграем малко. Да, четвърти лево. Да, съм също четвърти. Защо аз взема тази карта? Искам много лича, само че не искам. Не мога да се го позволя. Защото разбира се взема картата. Майка, той има принц. Умри! Форел! Абе! Той ми уби колата с един удар. Вау! Такое. Сейчас я его вкусить вчера. Да! Тук ще се мъртъв, нали? Така да се скрие.
не чуйте! Хайде! Не, ще ме убил. Да, убил. Fuck you! Като за последно да ме унищожа това. Да. Трябва да се апгрейдне това нещо. Бе, 400 за апгрейд. И искаш да си изхача парите отгоре ти да. Знаеш колко ми. О, плюс 7 скелетона. Вау! Колко ми е 25? Лева. Nope. 25. Штойнг. Добре, още 20 ми трябва, за да си отключа това. Мисля, че... Не. Бе! Кой ще ми даде 20? Никой. Добре, очевидно, че днес ще има още един клип. Не знам само, че на кой. Добре, 150 плюс 150, 300. Така че да, това ще бъде всичко от това видео. О май гад. Това ще бъде всичко от това видео. Да. И надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да го споделите, да смажете лайк бутона, разбира се. И да. Чао.